Здравейте хора, днеска ще снимаме видео. А знаете ли коя игра? Може да познаете с мене FC24. Не се питайте защо имам 954 хиляди коинс. Не питайте. Бях за Родриго, ако не знаете. Играх турнамента, спечелих. Минах Родриго, играх и от ТОЦ, нали, за да събера точки. И ми хрумна една идея. Исках да ви изненадам с новият ми отбор. Сега ще чуете какъв е. Да, пакнах един 99 аржентинец. Може да говорите, освен Меси, кой друг има? Не е само Меси. Не е само Меси. Защото аз си мислех, че е Меси или Ди Мария. Но той се оказа един, който се казва Лаутаро Мартинес. Вече може да видите, имам нов Ван дер Сар, вече има тренинг трансфер. Уоу! Топът е много различно тренинг трансфера, така че... Да. От 8 става 6. Значи, тя го сиваше утре с други играчи, изобщо ако не... Правилно ме разбрахте. И тая игра, що бъгва? Никаква идея. Добре, видите, първо да го апгрейднем. Готово, вече апгрейднем. Деванка духа, но кой му пука? Не съм на тренировки, спокойно. Време статуя на Тиаго Силва. 104 Фентик, 94 физикал. Комплитнах и един друг, който може вече сте го видяли. Казва се Марко Рой. Пенсионирал се. Но може да вземем и Крос. Стига да вземем пари. Да, отборът ми е много променен. Взел съм си, пак съм си върнал Ван дер Сар. Може вие да не знаете, може да знаете, аз вече напомня. Който следи FC и гледа моите видеа, абонирайте се за канала. И преди това, който се интересува от Неймар Джуниор, Неймар има ли нова карта? Сигурно ще кажете, може би не, може би да, може би не знам, може би да знам. Мисля, че няма. Но дами и господа, тук сме с един Неймар, който е изненада за вас. 9595. Време да ви покажа Неймар Джуниор. Се чудите, добре, къвто Неймар? Ами Неймар. Просто Неймар. 3, 2, 1 и сега ще ви излезе Неймар Жуниор. Ето го, 5-5 Неймар. Не. Толкова е добър. Просто си нямате на идея. Да, тази карта може да е малко по-бусната. Все пак по-голямата версия, но не. 247 милиона е на Макс. Този Неймар е 228 милиона. Няколко милиона разлика. По-добре вземете си, купете
Може би той, но аз може да събирам, не знам за кой не. О, да, забравих да ви кажа. Има човек, който е португалец. Човека, който е надъхал много хора. Човекът, който носи името Роналдо и е в Европа. Може да го видите Ал Насър играч. Кристияно Роналдо. След ако ми зареди той чудо, ще видите неговите карти. Има малко две странни на пазара. Едната е ефтина, другата е скъпа. Абе, те са махнали. Абе, хора, те са махнали тази 9-2 на Кристияно. Тук имаше още една 9-2. Диди, май се да го сложили без да искат. Може би Меси е имал, ама да не знам. Искате ли да кажа едно тъпо нещо? 13,600. 10,700. Буквално скъпата е по-ефтина, а по-ефтината е по-скъпа. Аз то смисъл мога да направя. Само мога да си купа. Това е 5 милиона. Това е за 6 милиона. Ако аз ви предпочитам този Роналдо да ви е купен на Макс. Ако имате този и като видите, че е някаква супер ниската цена, макснете го и го продадете за 13 милиона. Не знам това бък ли е. Никаква идея. Нека да видим този Кристияно Роналдо. Никога няма да събера за него, защото просто не мога. Време да видите М5 ли му стояща карта, защото той имаше 9-4 карта. Или като Кристияно. Ама тук я. Не, няма я. Значи това е било нещо като бък ли, какво е? Не, че имаше тази карта. Просто не мога да ви покажа как изглежда. На евро. Евро там какво ли е? Аз имам 2 End of America карти, така че не се притиснавайте. Много ме интересува иконите. Icons. La. Перлозала. Лорес. Отивам до туалетна. До туалетна. Имам преди туалетна. Добре, не знам какво. Ще се видим след като пишкам. Айде. Вече съм се изпишкал, така че аз имах Дейвид, Давид, не знам как се казва. 114 милиона е супер да го продам. Ще ми се да имам толкова много пари. Аз съм имам, ама ги изхарчих. Да си направя силно бура. Извинете, просто се оригнах и да. Ако бях изчакал с 40 милиона. Смес. Хора, не се държа.
Знам, че мога малко да шуми, ама хора, съжалявам, мака ми се. Ака. Да стойте, аз ще видя. Ето ще виждам. С фенерче. Вие не знаете какво аз виждам, така че... Така, докъде бяхме стигнали? Чакайте. Така... Добре, защо така бълва? О, да, може да видите, има нов апдейт. Пикачу. Докато този пак. Стиви Джи Ир. Христо. Кои е? Христо Стоичов. Добре, Христо Стоичов. Така нарочно се лига. Той е много добър българин. И Бербатов. Така че едно Христо, т.е. не знам Христо, не пред ако гледаш това видео, не знам как ти е Celebration, но моля ти се, напиши го в коментарите. Така имаме 99 малко друго, Dribbling 101, Reactions 95, Agility 99, Acceleration 100, Sprint Speed 99, 5 97 Dribbling, Precision Shooting, 100 Finishing, 90 Long Shot, Shot Power 94, Finishing 98, Volleys 95, Penalties 93, Passing, Short Passing 94, Long Passing 89, Vision 94, Crossing 94, The Curve 96, Free Kick 89, Physicality, Strength 87, т.е. първо 92 Passing, 87 Physicality, Strength 84, Aggression 97, Jumping 81. Нека видим още един известен Яя Туре. 84 пасинг, 83 acceleration, sprint pace 86, 91 dribbling, ball control 100, agility 81, reactions 93. Shooting 86,
Finishing 83, long shot 90, shot power 94, positioning 84-77, волета, penalties 89. Passing 94 passing. 102 short passing, long passing 97, vision 95, crossing 77, curve 86, free kick 88. Defending. Marking 95, sliding tackle 104, sliding tackle или tackle. Sliding tackle 98, Awarans това не го знам. 86. 95 тим дефендинг има. 93 физикалити, strength 105, acceleration 90, jumping 77. 4-4 Яя Туре им брич като икона, но той е хиро. Но да. Ето го Яя Туре. За кой друг ще говорим? Французин. Искам. Французин, който съм минал някъде тук. Немар го знаеме. Тук, може би в иконите, не знам. Може би англичанец. Но не. Ние търсиме Тиарин, търсиме Анри. Тиари Анри. Да. 4-4 Анри, 104 пейс, 91 шутинг, 91 пас, 94 шутинг, 91 пасинг, 96 дриминг, 80 физикалити. Казах си статовете сега. Acceleration 104, Sprint Speed 105, Dribbling 98 Dribbling, 98 Ball Control, 98 Agility, 96 Reaction, Shot Finishing 99, Long Shot 89, Shot Power 89, Positioning 101, Волета, волета имам предвид волей 92, пеналти 87, пасинг, шот пасинг 98, лонг пасинг 81, вижен 94, кросинг 86, кърв 97, фрикик 88. Физикалити. Казах физикалите до 80, пак ще го кажа. 83 strength, 78 aggression, 78 jumping. Ето пак мога да видите статуите, да видите самия Мари. Икона си не е хиро, така че спокойно, не са се объркали пак EA Sports. Време да търсим за един Матеус. Време да видим Матеус. Може да вие да разгледате, аз няма да ви говоря. Ако сте готови, можете да паузирате видеото, така че хора, не ми се играе матч. До сега съм играл. От колко минути снимам? Вече 19. Хора, ще ви кажа на последно. Абонирайте се за канала. Предизвикали съм да стигна 100 абоната. Моля ви се, абонирайте се, защото можете да направя и giveaway. Ако отключате. Така. Какво щях да кажа?
О, да. Един от вас може да... Чакай, какво дава човек? Изтегли Dice Dreams. Те така. Хора, от моя линк, ако го нагласям, можете да изтеглите Brawl Stars. Вие се записвате за giveaway. Но не знам кога ще го направя, ама ще го направя. Може да не направя сега, не знам. Добре, просто няма да имам линк за Brawl Stars, защото не знам как. Може би още не съм отключил. Аз съм много стар в YouTube, нали, една година снимам, може би 8 месеца, там 9 колкото е. Искам да ви кажа love за вас, обичам ви. Да стигнем 100 абоната или 50, не ми е се тая, но ми трябва поне 50 или 100. Затова искам да ви кажа, просто абонирайте се за канала, моля ви се, и от мене чао. И не забравяйте. Айде.